доктор Маринова. Днес ще си поговорим за птеригиума или така нареченото външно перде. Това е заболяване на очната повърхност, характерно най-често при пациенти над 40 годишна възраст с предилекция към мъжкия пол. Заболяването не е малигнено, но представлява дегенеративно разрастване на конюнктивалната тъкан с характерна кривовидна форма, насочващо се към центърът на ромбите. Разполага се най-често назално и е едностранно. С напредването му се появява неправилен астигматизъм и също така има възможност от закриване на задишния план. Рискови фактори са както слънчевата светлина, климатичното предразположение и климата, умерен и по-топъл. С напредване на заболяването, оплакванията на пациентите също се влошават, които включват счервяване на очите, също така сълзене и чувството за чуждо тяло. Характерна е появата на неправилен астигматизъм, който в последствие може да влоши зрението. Лечението е оперативно и се състои в отстраняването на птеригиума с последваща пластика и приложение на комбинирани локални медикаменти, включващи както антибиотици, така и противовъзпалителни средства. Като профилактика препоръчваме на пациентите носенето на слънчеви очила с цел превенция от вредното действие на слънчевата светлина и използването на изкуствени